Ето го скобара. Ох, пак е добър. Пак е добър, дано не ми избяга, че той миналия мъжкия ми възира. Та е гад. И този е добър, усещам го от сега. Как дърпа. Айде, моето момче. Ето въдичката как се криви. Дайва, Каудия 2500. Я да те видиме. Добре. Срещу течението хубаво се дърпаш. Така. Той е хубав. Какво говориш? Там долу в храстите ми взимат само. Аре бе, какво стана? Така, чакай, че това ще ми избега там. Къде взима? Долу? Долу ми взима на храстите само. Хубав е. Сега, че с тези дървета много внимавам, че... И то кеп се отваря, ужас. Как се отваря? Некак си се развърта. Лянка, айде бе. Погледни го. Ева ти и кепа. Върти се главата, бе. Хубав. Уша стигнах. Тя превърта. Погледни. Пука, ужас. Добре. Значи пак се разлепила. Добре. Ето го скобито. Перфектен. Спираме.